Здравейте на всички от VBOX серия, аз съм Толко 98 и това е трети епизод от моята поредица Sparta Survival. Днес не съм измислял какво да правя, но ще го измислям в движение. Така, като за начало, мисля да се опека айрана. Естествено трябва да изчакам пържолите, гадните. Да се вземем айрана. Ще го опечем. През това време като се гледах миналия епизод, видях, че имам много какао бинс и сега ще мина да събера. Да се възползваме, че ги има. Така. Мисля да събера колкото се може повече. Ето тук видях. О, чух крава. Това е добре. Това означава, че има заядни. Така. Още мъничко. И след като намеря жито, когато се направя фермичка, там вече ще направим бисквитки и ще имаме фермичка за какао бинс, естествено. Но сега да не изпадаме в подробности. Оу! Какво беше това, бе? Е, това някакво тигърче ли е? Какво е, бе? Това направо ме радва. Май го е страх от мене. Коте. Добре, дали ще мога го опитаме скокъл? Като кучета. Не бе, човек, ария е. Бас, то са бас мене. Умре. Добре, отдалечих са много от холма ми. Сега ще се върна, за да видя как е положението с айрана. Биг меч. Вземи, бе. Вземи. Ето още една. Лелей. Да можем да си вземем малко мляко. Ай, та на къде изфарча?
Това какао бинс ще е достатъчен. Абе, това е крава Тарзан. Ти как скачат от дърво на дърво? Ти луди ли са, какви са, бе? Айде, първата падна. Пум. И втората умря във въздуха. Накъде беше, бе? Мисля, че на там някъде. Уха. Това направо ме радва окото. Вземи. Дупчи. При наличието на много мобове почва да ме лагва. И мисля, че ще се апгрейдвам компютъра. Не е като да не се търпи, но все пак е гадно. Оу. Забравих съвсем, че съм гладен. Ето, аз не съм и знаел, обаче се пролича. Мязаше. Някъде натам може би беше. Не съм много сигурен. Добре, ако някой знае как да се опитомя такова нещо, да ми пише в коментарите. Или може и лично съобщение. Щупаме за великия меч. Добре, не съм живял тук. Мисля, че го видях на минимапа. Ако изобщо е това. Това е зък, за дето ми е този минимап. Нямам нито един waypoint. И тук не е. Като пот. Ще се взема мастило. Аре, много е корав. Две турбички с мастило. Или не знам, Или не знам как точно се превеждат. Мастило просто. Малки гадни кокошки. И горски пожар. Добре, бе, човек. Как няма да знам къде съм живял? Ето, това е пълната простия. Това е постоянно го натискам без да искам. Не, хора. Това е много тъпо.
Там май не. Добре, на тук или на тук? Добре. Добре, да идем до там. Вече стана супер тъмно, разбираш, някакво такова. Аз не съм си намерил холма. Добре, не е на тук. Ай, ти честно ли? Това трябва с най-големия нубър да загубиш холма. Ай, не. То просто е някакво нереално. Уоу, скелет парси. Бягам от тук, че нямам меч. Вече полудия. Какъв балък трябва да се загубиш проклетата къща. Мафака. Абе, ако включа още един път това тъпто и... Не. Избивама на агресия. Това не е хубаво. Определено. Тук не съм проверил. Не. Зарадвах се за момент, но не е това. Абе, бие ма някакъв гаден скелет. О, не. Жалко. Ама поне се върнах в проклетия си холм. Чай сега да видя къде съм се намерил. О, боже. Добре. Опс. Така. Така ще го направя черен, гаден. Шибан, гаден, долен, холм. Добре, да взема айрана. Не съм загубил нищо. Нищо толкова ценно. Така. Опс. Грешка. Така ще ги оставим в честа и ще легна да се наспа.
След това следва великото изселване. Мисля да се преместя. Изгубех се какао бинса, който събирах. И с няколко думи, сега да не ги броя, този епизод е пълен фейл. Смятайте, щом се загубех холма. И имаше ли смисъл да му слагам waypoint, като се изнасям? Сега ще кажеш, че той е някакъв пълен тъп. И все пак ще се взема честа. Крафтинг тейбъл, фурната, въглищата и леглото. Абе, в така джунгла не се живее. И така. И не знам вече колко време стана епизода, но мисля в следващия вече да се търся холма, къде вече ще се преместя официално. И да, това ще от мен за този епизод. Толкова е 8.